Добър вечер! Здравейте отново! Обещах ви продължение. Продължение на темата за увереността. Този път размислите ще бъдат вечерни. Както днес един мой нов приятел каза, т.е. ми написа, че Гърция събуждала в мене размисли. Да, много е прав. Ами как да не събужда, като от вековето хората са били мислители? Тук се раждат мислители, които са измислили и са така създали много научни теории. Написали са книги, написали са трудове. Темата за Гърция е толкова дълга, че няма да ни стигнат часове филми. Да се върнем на темата за увереността. Предния път говорихме за това, как можем да създадем увереност. Говорихме за това какъв е увереният човек, как той носи дрехите си, как той излъчва вярата, как той предава енергия от един на друг, защото всичко е енергия. Говорихме и за двата начина, по които можем да постигнем увереност. Единият начин отвън навътре и другият отвътре навън. Припомням, че начинът отвън навътре беше онзи начин, по който ние изкуствено, чрез подобряване на дишане, подобряване на стойката, чрез подходящо облекло, изобщо чрез външни методи, подобряваме нашата увереност. Сега в продължението на темата ще ви дам моите размисли относно това как да създадем увереността отвътре. Един от методите е чрез анализа. Няколко са стъпките, които да доведат до по-висока увереност. Това са анализа, планирането, действията, поемането на отговорност. Имам слушатели. Много. Поемането на отговорност и гъвкавостта. Сега ще разкажа набързо за тези неща, така както аз ги разбирам. Започваме с анализа. Анализа обхваща нашите ресурси. Обхваща това, което имаме, това, което сме създали през годините по един или друг начин. Сядаме и просто си даваме сметка какво сме ние, какво имаме, какви са ресурсите ни. Приемаме всичко това. Приемаме го, защото то е даденост. Даденост са нашите тела, даденост е нашият разум. Това са дадености, които ние можем да въздействаме до някъде, но не можем да ги променим. Единственото, което можем да направим, е да ги приемем. Приемаме ги и от тази гледна точка анализът за нас е много полезен, защото той ни казва откъде тръгваме. Следващата стъпка за повишаване на нашата увереност, това е планирането. Планираме главните неща. Не подробностите, а главните. Планираме какво искаме да се случи. Поставяме си го като цел. Разписваме плана. Казват, че е добре плановете да бъдат написани, защото само тогава са сбъдвани. Планирането, правейки го, ние осъзнаваме много неща. Направили сме си анализ и след анализа, който е нашата изходна точка, сме поставили плана. Виждате как нещата следват едно след друго. Следващата стъпка за нашата увереност, това са действията. До тук добре. Окей, анализирахме, планирахме. Нищо няма да се случи, ако не го превърнем в действие. Действията, които ще предприемаме, е добре да излизат от нас. Т.е. ние да сме двигателя. Не да има някой, който да ни движи. Да, много е лесно друг да ни движи. Но тогава няма да се чувстваме уверени. Само тогава, когато сме поели сами това действие,
то ще повиши нашата сила и нашата увереност. Следващата стъпка е отговорността. Отговорност идва от корена на думата отговор. Тоест, отговорен е човекът, който дава отговори за нещата, които е извършил. Действали сме, случило се е нещо, каквото и да е то. Поемаме отговорността за това. Даваме си отговор, да, това стана поради тази и тази причина, или това не стана. Самото поемане на отговорност също повишава нашата увереност. Да, защото ние знаем, че с нашите ръце и с нашия ум сме постигнали всичко това, каквото и да е то. Не обвиняваме. Отговорността означава, че не обвиняваме никой. Дори и себе си. Отговорността означава да анализираме ситуацията, до която сме достигнали, да не даваме вина за никого, да не обвиняваме никого, а просто да продължим напред. За да продължим напред, ни трябва още нещо важно. Някои му казват непокизъм. Да, това е точно нещото, но в неговата положителна страна. Не онзи непокизъм, в който хората казват, ай стига бе, нали, голяма работа бе, нали не ми пука. Не този непокизъм, а онзи непокизъм, който казва, да, добре, окей, аз греших. Или нещо там не стана както трябва. И какво от това? Света не е свършил. Продължавам напред. Това ще ни даде вярата. Това ще ни даде увереността, тази схема, че ние можем да преместим планини. Аз ви пожелавам много вяра. Ако сте харесали моята схема и искате да я приложите, ще се радвам да коментирате това. А ако моите размисли, сутрешни или вечерни, ви дават поне малко, то тогава натиснете бутона "Харесва ми" долу, вдясно на това клипче и ще се радвам да прочета вашите коментари. Чао!